Здравейте, любовци и Ютуб. Извинявам се, че го съм е такъв, но в момента де. Но сега ставам и в момента е 1 часа и 1 минута. Сървърът, вижте колко хора има. Почти всички се изредиха. Ден е тук. Няма много промени, само да махнах Enchanting статуя, така Enchanting-а, и сложих леглата там. Това е на тази минута. Така, ето върнах се, понеже имах малко проблеми. Пришел е новият бойудър. Имах проблем малко с често, но някой беше правил разни работи по него. Бето си една табелка. Ползвам го само при нужди. Направихме автоматичната, фермата ми автоматична, с фобия. Сега трябва да го засадя. Ето и фермата за картофи. Евента приключи. Ще качат клип сигурно.
Ну, так, картоф не успеваю тут. Сейчас это за эпизод и